За тези от вас, които за първи път чуват за суджок, ще кажа, че суджок е откритие на южнокорейския учен професор Пак Же-ву. Имам щастието да бъда негова ученичка на повечето от неговите семинари в България, които той провеждаше. Той провеждаше семинари по целия свят. От няколко години професор Пак вече не е между нас, но знанието, което той остави, няма аналог по своята простота, безвредност и ефикасност. В суджок работим с ръцете и кодилата. Су е ръка, а джок е крак. Работим с системите на съответствие, които са върху нашите ръце и крака, така да кажем, нарисувани. Сега аз ще ви покажа по една от системите на съответствие, тази, която се нарича насекомо, как можете с помощта на един много лесен за използване инструмент да се погрижите за своята, как да кажа, физическа и емоционална стабилност, за да можете да се чувствате по-сигурни и по-спокойни. Система на съответствие насекомо се проектира по един и същи начин върху всеки пръст. Ако това е нашият пръст, той е разделен на 3 фаланги. Границата между фалангите, знаете, се намира по ставите на всеки пръст. Първата фаланга отговаря на лицето. Втората фаланга отговаря на гръдната клетка и тук се намират белите дробове и сърцето. След малко ще ви покажа една схемичка малко по-отблизо. И последната фаланга отговаря на коремната област, където под диафрагмата се разполагат черен дроб, стомах, далак, черва, органи на малкия таз, матка, съответно простата, яйчници. В третата фаланга също така се разполага се и ануса. Така че това е предната част на всеки пръст. Сега ще ви покажа една много лесна схемичка. Която е нарисувана по-прегледно, отколкото аз на дъската се опитах да я нарисувам. И ще видите, ето това е схемата. Ето това представлява системата на съответствие насекомо. И както виждате, на гърба на всеки пръст се проектира гръбначния стълб. Ето ви предната част на всеки пръст с проекция на органите, предната страна на тялото, страничната повърхност, където се проектират краката и ръцете и 4 крайника и на гърба на всеки пръст, където се проектира гръбначния стълб. Именно гръбначният стълб ни е необходим за техниката, която искам днес да ви покажа, да направя. Искам да ви препоръчам да използвате мокса. Моксът е един уникален инструмент. Уникален, който се интересува повече, може да прочете. На моя сайт също има много статии и видеа в мой канал в YouTube за моксата, въобще за суджок. Моксата я разпалваме. Тя се разпалва над свещ. Ето така се държи и се разпалва над свещ. Над свещ, защото с кибритена клечка не можете да я разпалите. Просто е необходимо малко повече време да я задържите и след като се разпали, започвате да нагрявате по гръбначния стълб. Това е горната страна на всеки пръст.
Ето е нокътната фаланга. И точно по средата се намира гръбначния стълб. Ето, отново да ви го покажа. Има много картинки в интернет, може да си ги видите. Ето го гръбначния стълб. Опашката се проектира на кокълчето. Точно там се проектира опашката. И така, хващате моксата и започвате, така се държите пръста да ви е удобно, и започвате да нагрявате линейно, с едно поглаждате, разбира се, на разстояние, започвате да нагрявате проекцията на гръбначния стълб. Няма значение кой пръст ще използвате, няма значение колко проекции ще нагрявате. Може сега да опитате с една проекция, примерно на този пръст, да нагрявате 10 минутки. Следващия път, когато решите да използвате някой друг пръст, този или пък този, пак 10 минутки. По принцип 10 минути е хармонизиращото въздействие. Ако е по-малко, ще осъществите тонизиращо въздействие. Ако е по-малко от 10 минутки, т.е. ще засилите енергията. Ако е повече, ще отнемете от енергията. Има такова правило в работата в Суджок. Затова аз ви препоръчвам 10 минутки, за да осъществите едно хармонично въздействие. Тогава организмът всъщност сам хармонизира онова, което се нуждае от корекция в него. Моксата на практика е инструмент, който изключително подобрява имунната защита. Внася в организма повече топлина. Когато организмът се нуждае от по-висок имунитет, той просто се нуждае от повече топлина в себе си, за да могат всички процеси да се извършват по още по-оптимален начин. На всичкото отгоре, гръбначният стълб, известно е, че е свързан е, всеки прешлен е свързан с различен орган, с различна част от тялото. Така че, когато вие нагрявате с мокса гръбначния стълб, всъщност вие въздействате не само върху него, а и върху всички свързани с него органи и части от тялото. А всички наши органи и части от тялото са свързани с гръбначния стълб. Знаете, оттам излизат едни гръбначно-мозъчни нерви, които инервират вътрешните органи. Така че, това по принцип се отразява изключително добре на имунната защита. В Суджок се препоръчва по принцип през зимата или през есента, може и на пролет, да се подобрява имунната защита, да се правят примерно 10-20 процедури всеки ден с мокса, именно по гръбначния стълб, защото имаме едно действие, а пък резултатът се мултиплицира. Т.е. резултатът се отразява върху... Вие нагрявате една проекция, а резултатът се разпростира върху повече органи, части от тялото, върху повече проекции. Т.е. с едно малко усилие имате по-голям резултат. Моксата има противоалергично, противоболково действие, повишава имунната защита, дава на организма повече енергия. Има много малко противопоказания, с които е добре също да сте наясно. Не използвате мокса, ако имате висока температура, не използвате мокса, ако имате високо кръвно налягане, ако имате кръвотечение. Те са много логични, тези противопоказания, така че това и сами можете да се досетите. Във всички други случаи и особено за подобряване на имунитета, използвайте спокойно този инструмент, който всъщност има хилядолетна история. Най-напред се е появила терапията с мокса. След нея се е появила акупунктурата. Първо е била моксата, после са дошли иглите. Сега всъщност се използват и двата метода равностойно в китайската медицина, въобще в източната медицина, но съвременните хора можем да се възползваме от едно наистина изключително древно знание, което отдавна е доказало своята ефикасност и своята огромна стойност.
запомнете, че Суджок не може да ви навреди абсолютно по никакъв начин. Това е една система, която е изключително безвредна. Въздействието чрез системите на съответствие. Вие работите с проекции, които са по ръцете и ходилата, а не с самите органи и части от тялото. Така че, както казваше професор Пак, създателят на Суджок, светла му памет, чрез тази система Бог ни е дал здравето в ръцете. И буквално, и преносно. Пожелавам ви да бъдете спокойни, здрави, да се погрижите за себе си по най-добрият начин, по който можете. Ако имате въпроси, пишете ми в коментари. С радост ще им отговоря. И нека Суджок направи за вас онова, което вие самите се стремите към него и искате. От мен довиждане и до нови срещи!